Грузинците отново са доста тежки. Четиримата представители са над 115 кг. Но поне първата среща ще изглежда равностойна. Състезател от Азербайджан е дебютант. Много силен, много здрав. Идва от борбата. Няма опит. Ще видите, че не трябва да хваща колан. Докато грузинецът е опитен. Тръгна да хваща колан. И победи. Неочаквано, но... Нека сега да видим следващите срещи. Както казах, две от три трябва да се вземат. Две срещи от три са нужни за победа. Да бъдат взети. Първата е за Азербайджан. Ако втората е взета от Грузия, третата ще е от голямо значение. А пък третия човек на Азербайджан е доста лекичък. Не знам как ще му стигнат силите за... да променя нещата. Нека един все пак. А ако тук имам победа за Азербайджан, те ще станат първи. Фактически зле подходи азербайджанец, тръгна да се бори с колан, да го изкарва, което при по-тежък противник е много, много трудно, да не кажа невъзможно. Трябваше да играе повече, да го раздвижи, да се опита да избяга. Последния матч ще бъде от голямо значение, който го вземе, ще вземе отборната на превара, според мен, при мъжете. Виждате тук каква е разликата в килограмите. Сигурно над 120 кг е по-тежък грузинския състезател. И доста по-висок. Точно така трябваше да действа, но беше догонен от грузинеца и изкаран навън. То може би това беше единствения шанс, нали, като правилна тактика. Да... Точно така, това беше тактиката. И победа за Грузия отборна, което най-вероятно ще им даде. Трябваше още малко да завърти, но изгуби балана, виждаш тук как беше бутнат, избутан. Да. Полша винаги има добри представители в силовите спортове. И тук те са така. Имаха традиции италианците в този спорт, но от 5 години не са участвали. Даже сме участвали на... Така да видим тук какво ще стане. Ще продължим света си. Правиха много силен турнир. Вижда тук победа за поляка. Имаха много силен турнир по сумо Милана Опен. Събираха се много силни състезатели, но спряха развитието. Не знам поради каква причина.
Виждам, че пак се връщат и е въпрос на време, пак да са в голямата игра. Италианците имат добри джудисти, които най-вероятно ще бъдат скарани в въвлечени в този интересен спорт сумо. Добър захват е направил италианца, ако успее тук да хвърли. Ще вземе среща, но както казах, колясите тренират единствено и само сумо. Грешка, голяма грешка от страна на италианеца. Тръгва да направи хвърляне през гърди, което в класическия стил може да доведе до точки, но тук е чиста загуба, както се говорихме вчера. В сумото не виждам начин с тази техника да постигне победа. Трудно, ето тук, вижда се, хубаво го дигне и го хвърли почти върху себе си. Да. Единствено се контузи. Нека видим, тук съдиите нещо, може би са видяли различно. Не, тупна при това италянец с гърба си. Може би някой от съдиите забелязва за нещо друго, но според мен ще бъде отдадена за поляка. Да. Чиста загуба. И може би това ще коства медала на италянците. Един тук ще стане. Вижда се опита на поляците. Наистина с лекота. Много леко, много хитро го взима изигра. Това всичко опит. Тренировки в залата ежедневни. Бутна го и след това го издърпа много хубаво, елегантно. Грузия срещу Унгария, ще наблюдаваме. Може би единствения отбор, който може да се противопостави на грузинците и руския, но както вече казах, най-вероятно са решили да пазят своите състезатели, за да преварят при мъжете и жените, които дава най-много точки и е най-важен за всички. Или някой се е контузил от тяхните момчета. Виждате отново грузинския отбор, който ако да направим една аритметика, проста математика, двама от грузинците силно тежат повече от целия унгарски отбор. От целия унгарски отбор. Но в сумото, както казах, това не очаква толкова голямо значение. Ако има бързина, техника, се преодоляват тези неща. Но грузинците са и опитни, нали, Ники? Но грузинците имат и опит. Да. Това е, нали? Лича се, че играят много грамотно. Наистина е така. Унгарците също са добри, но нека да видим тук дали тактически се подходи добре. Тръгне срещу него на захват и губи. Не може да се вземе среща по този начин на такива големи здрави хора. Аз не знам се захват. Има ли шанс специално с такава разлика в килограмите? Не трябва ли да търси друга тактика? Наляво, надясно нещо. В принцип не трябва да търси захват, защото винаги ще загуби. Именно, да. Просто ако има захват от другия с двете ръце, той ще бъде премазан или скаран. При еднакъв захват, то само теглото, което е повече. Теглото ще надделе. А в случая теглото на тази среща разликата е огромна просто. Както казах, грузинците са си направили две тактически отбора, събрали са най-тежките си хора. Ето виждате. Унгарят са
е опитен. Ако подходи правилно, може да вземе тази среща, нека да видим. Може ще би стане. Да го извади от равновесие нещо, да го блофира, фентира. Трябва да тръгне напред. И в момента, в който грузинецът тръгне да го гони, той да се мръдне от нохиото. И да това трябва да е бърз и да има психика да може да се блъсне в този голям човек. Абсолютно, да. Това звучи много логично, което оказваш. Нали? Може би един от малкото шансове да победи така. Да, да. Ето това тръгна, нещо... обаче захват имаме вече. Това е грешка от него, стана, че се надвира отдолу по такъв голям човек. Да, аз не виждам вече шанс. Ето сега ще бъде изкаран. Опа! И дано не се контузи това момче. Стовареха със сигурност 180 кг, да не кажа и 200 отгоре. Но пак казвам, тук когато човек изтегне на 100%, стезателен се контузи. Т.е. след като му падна отгоре, дори гримаса не направи някаква, нали, на болка на... Ето виждате на повторението. Това ще тук има... Дано да е добре момчето. Смело се бори, но виждам, че се държи за гърдите. Държи се за гърдите, да. Нека да видим тук. Унгарецът вчера стана първи в своите категория. В своите категория тук. Килограмец с 100 отгоре. Също опитният грузинец, който не вярвам да му даде шанс. Да, той се опита да фентира в началото, нали? Ето, докосна да. Преди малко ще да... Не може, няма по какъв начин да се надяде такъв човек да му влезеш отдолу. Логично, че ще бъдеш премазан от тази маса. Виждате, че още тук докосна и после вече... Много интересно впечатление ми прави, че дори и на тези килограми, които са грузински отбор, имат адски бързи реакции, адски бързи рефлекси. Бързи са, да. Сумото също много се прави гъвкавост. Освен сила, бързина. Се изисква голяма гъвкавост на състезателите, за да не се контузват, защото тази маса е... Ако оставите са по-вдървени, ще се получават големи контузии. Да, това е много логично, което каза, защото един състезател 140 и 50 кг, тая маса, това всичко минава през колените, през кръста, така или иначе. Особено колените. Много гъвкавост, даже в Япония. Проти всички сумисти правят шпагат. Много бързо се научават в момента, в който стигна там. От голямо значение е гъвкавостта тук. Изнесе го Азерът. Тук ще е интересна среща, може би 12 килограми. Тук повторението, какво точно се случи, вероятно ще идват победа за Азербайджан, но нека да видим. Да. Може би тупна малко с коляното преди това, което не беше много забелязано на съдиите, нека да видим пак тук. Не. Категорична победа. Две на нова за Азербайджан, среща е протоколна.
категорията, ма доста по това, което трябва да бъде за отборни срещи. Да, той можеше да се падне срещу 40 кг. Принципно, нали? И жребия тук му дали малко по-лек, но все пак да. Имаше поне 20 кг разлика. Да. Победа за Азербайджан. Нека да чуем какво ще бъде класирането или ще има някакъв ръпешаш за третите места. Или завърши това стезание. Ще има да някаква репесажна среща, нека да видим. Тази среща е протоколна, няма как италианците да надвият тези колоси. Тези грамади, така да се израза. Да. Утре на отборното при мъжете България ще участваме ли с отбор или не? Нямам представа още какво са решили. Отборното става, записането става след абсолютната, така че ще се прецени да се види дали всички са в кондиция, състезателите. Да, да няма някой контузен от основните, да, които да, са да, да са всички, ясно, да. То не може от сега да се каже. Да, не може още сега, утре са заявки, то така се прави. Някои въпроси не са много адекватни, но все пак сега навлизаме в материята на сумата, нали? И както казвам пак, всички сме много приятно изненадани, много хубаво първенство, много хубави срещи. И много интересно като спорт, много. Интересно, да. Утре ще видите при мъжете и при жените най-интересните срещи. Тогава вече всички са на много високо ниво. Тук, както казвам, това са младежи и девойки от 23 години. Много майсторски. Тръгна с лекота. Страни изглежда много лесно това, което се прави, но се иска много труд за тези движения. Е много добър тайминг показа. Точно момента на тръгването да го усети, да го хване. Усет, голям усет. Да. Показват, както каза, грузинците са добри. Да. Едни от добрите отбори в Европа. Да, тук заявка италианец, ще се тръгне да се бори, но доколко ще успее да покаже нещо пред почти 100 кг по-големия грузинец. Нека да видим. Това на захват. И го завъртя грузинеца, което беше логично. При захват не виждам как може да остане, когато има захват вече направен. Трудно. Въпреки че тук имаше момент, в който му може да завърти, но както казах, те са опитни състезатели грузинците. Даже според мен тук го подцени малко. Ето тук. Но виждате как се огъна, свисена. 360 градуса и го обърна. Тук съотношението е в полза на грузинците. Италианци около 92 кг. Ето ги тези удари, които ти вчера обясни на зрителите, които са разрешени и всяват и дисбаланси. Ударите са само напред, но може да стават удари отстрани във вид на шамари. И с длан. Нали? И с два, не с свитим рук. Не може да се удари на самастта, удари с свитим рук. Виждате, че той бута напред, с цел да го извади навън. Но то си идват... безапелационно. Доста грузи. Шамари. Така, виждате как красиво. И Грузия са европейски шампиони в отборната на това до 23 години.
И само един въпрос, понеже сме към края на нашето предаване. Тези, които са до 23 години, имат ли право да участват утре на мъжете? Абсолютно, да. И до 21, и до 23 години имат право да участват. Ако са спечелили квотите в своите държави, някакъв репешаж се играе тук за трето място. И те казаха, това е последна среща. При мъжете и мъжите, мъжете и жените вече силите са изравнени. Всички са много опитни. Има много сблъсъци, интересни срещи. Очакваме днес по-голямата част руски национален отбор. Ще видите там много тежки състезатели, много силни. Чуваме грузинците как се радват на победата. Да. Те вече са безапелационни шампиони. Грешка тук на унгарица, ще има да влиза под Азербайджан. Оп! Какво се случи? Ало, неприятно го извади навън. Поздравяват се двамата, естествено. И съвсем спортсменски му. Поздрав накрая. Нищо лично, както се казва, това е спорта. Сумото е много уважителен спорт, има много поклони. Победителя се покланя пред победения да му даде уважение. В Япония дори победителя дава вода на победения. Знак на уважение. В Япония, както всички знаете, сумисти са на много голяма почет. Те се обожествяват, едва ли не. Те са за пример на обществото, винаги трябва да са изрядни. Както трябва да бъде всеки един спортист, да изразяват силата си навън, обществото е само на духиото. Да видим, тази среща ще е интересна. И двамата са опитни. Ето виждате как, когато и двамата са опитни, трудно се надвиват. И ако да видим тук как ще отсъдат съдиите, може би Хикс беше тази среща. Радва се азербайджанеца. Нека да видим. Да. Да, дадохме на победата. Нека да видим повторението, какво се случи точно. Да, подпряват ръката. Унгареца първи с ръка. Но ако беше забавил още малко, щяха двамата да паднат до време. Виждате къде отиде чак. Падна от духиото долу. Тук победата е. И победа за унгарца. Тук може би един бронзов медал отива за тях. Не, извинете, тук победата беше за Азербайджан. Аз отнесох. Да. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес от мен и от моите любезни събеседници, Ники, Ицо, които ни вкарват в света на сумото. Ники, приятна вечер. Приятна вечер на вас. Очакваме утре отново да зрителите да гледат интересните срещи в сумото.